Спорта винаги е бил част от моя живот. Не само в годините, в които съм работил като охрана, но след това и през времето, когато съм бил изпълнител и продуцент. За съжаление, през последната година преживях тежък период и се бях отделил от активната спортна дейност. Но сега съм много щастлив, че отново намерих сили да се завърна към активните тренировки. Допълнителен стимул за мен е устройството S2H Replay. То отчита всяко едно мое активно движение и генерира код. Генерираният код въвеждам в сайта на S2H и трупам точки, които след това мога да заменя за една от многото награди, които сайта предоставя. В света няма по-уникална платформа, която да ти предоставя награди на базата на това, че спортуваш. Винаги нося моят S2H Replay с мене, докато се движа активно. Носете го и вие!